Къде сте ме търсили вие, мен, за да... Аз не съм бил. Добре, кой ме е търсил? Кой ме е търсил? Кой е органа? Кой е? Ами дайте да в местото да видим дали са ме търсили. Там има едно наказателно постановление. Ама вие лъжите. Всичките наказателни постановления на Тодор Николаев и семейството му са връчени. Но на Никола Бичев в резервата е по цял ден. Няма едно връчено, няма един направен конститутивен протокол, камо лято. Вие от колко време сте директор? 10 месеца. Лятото сте били директор? Вие нагоре ходили ли сте по Балкана Таля? Много пъти. Как ми се влияе, че в резервата вододайната зона на Калоферка са по цял ден? Какво виждам аз е отразено в документите. Аз директно казвам, че има двоен стандарт. Пъти повече от каквото и то не е в рамките на тая година, 10 години, не сте само вие директор, който го прави.